Здравейте хора, аз съм Oki Games. Днеска ще играме една игра Survivor. Отдавна не съм правил геймплей, така че това ще е нашата къща за сега. Това е първият епизод. Не е много голяма, но ето сега ще направим един покрив. Така. Тук бъдове в реклами. Много ги мразя. С един покрив трябва да не стигне. Пък най-добре да се абонирате. Добре, ето готови сме с моята къща. Ганото е, че няма врата. Врата не знам как се прави, но май няма, според. Тук да отидем да си спържа една пържолка, че съм окланял. Зимно време, студено. Така 5 пържолки. Още 5 да изпържим всичките, че сурово не се еде. Така. И добре, отиваме на лов. Да си взема лъка. Ще ловим диви прасета. Сигурно има и зайци, аз съм. Ще чуя колко ня. Тук вече не е гладен. Тук наблизо би трябвало да има диви свинета. Ето ги. Сега не знам как се прицеля. Давайте. Аре, ела, ако ти стиска, ела. Ела, бе. Стиска ли те, а? Стиска ли те? Май не, както гледам, аз бягам. Не умират лесно, но дават много месо. Така, на мен ми трябва зимно време и мога да умра. Сигурно след колко, не знам, не дава да прави дрехи. Да се приберем нашия дом. Така, леко студено беше, но супер жолки си струва. Така. Нека изпечем няколко жолки. Бонфайра. Стекло живота, бе. Как става това? Нещо. Така, следващия епизод може и да направя по-голяма къща. Да съберем малко ресурси. Добре. Нямам камък. Трябва ми камъни. Но не се чупят бързо камъните, защото не знам. Играта не е много яка, не е много различна, но аз обичам такива игри с Survivor. Следващия ми епизод може да бъде по-друг, не знам. Но следващата ми игра може да бъде и Outlast. Аз си я стеглих, така че сега. Той си го направя каквото и да има всички оръжия. Може и да ми трябва. Ще окумилим къщата. Да, не ми сега. Че е някакво странно. Това. И малко един вълк му гонши. Така. Еми това ще е моят епизод. Благодаря, че гледахте. Абонирайте се, коментирайте, харесайте. Според лайковете ще направя друг епизод, така че благодаря, че гледахте.